градинката на бабето. Т.е. на мамето. Нейните огромни гроздове. Ето. Ехо! Къде ти е реколтата, маме? Ето я. Гледайте какво чудо е. Красота! Но Господ е с нас и да озрее тази красота. Тут скривалище. Красота! Днес е 5 юли. Деня, в който беше рождения ден на тате. Бог да го прости. Утре цял ден ще лежим.